Казвам се Таня, живея в Бургас. Преди години, може би около 12 години, отново имах проблем с наднормено тегло и тогава, понеже бях все още млада, успях да го постигна с хранителен режим и с спортуване, да сваля доста килограми. Тогава открих магията на това да се чувстваш добре, спортувайки и да се радваш на живота. Поради ред причини, включително и болестта ми диабет, се случи така, че не успях за доста дълго време да задържа това тегло и в един момент преустанових и тренировките. Тук съм в момента, за да мога, надявайки се да получа помощ, за да мога отново да имам този пълноценен живот, който бях постигнала тогава, за да мога да спортувам, да се радвам, да се храня разнообразно, без това да ми се отразява на теглото. Се надявам също така с резултатите, които ще постигна, да мога след това да помогна и на други хора, защото с всяка изминала година хората, които имат нужда от подобна помощ, са все повече и повече.